Казвам се Стела, на 17 години съм, от град Поморие. Завърших 10-ти клас в немска езикова гимназия, град Бургас. И следващата учебна година заминавам на обмен в Германия. Избрах Германия за своя дестинация, заради културата, която ще опозная, заради запознанствата и най-вече за бъдещото си развитие в тази държава. Очаквам от годината си на обмен личностно развитие най-вече, вдъхновение и забавление.